дата за българската история. В деня, в който отбелязваме 146 години от Априлското въстание, в Националния военно-исторически музей ще бъде представен каталогът «Нашата свобода от нас зависи». Съхраненото наследство от българските борби за независимост през 18 и 19 век. При нас вече е директорът на музея, доцент доктор Соня Пенкова. Здравейте! Здравейте! Знаете ли, в мен дори бушува така едно чувство, дали да не кажа честит празник, въпреки че 20 април не е официален празник, има желание на общественици, на писатели той да стане такъв. Вие как го усещате? Като един достоен празник на българския дух, на свободния български дух, на българската, на еманацията на свободата в целия този период, за който става дума и тук в този малък каталог. Много хора биха казали, да, въстанието завършва неуспешно, но какво постига, какъв политически ефект предизвиква той, какъв отзвук предизвиква Априлското въстание, за да се случат събитията 2 години по-късно? Отзвукът е сериозен, не напразно. Голяма част от българските историци смятат, че всъщност думите на Каблешко в голяма степен определят онази цел, която има въстанието. Така я синтезират, че той казва, перефразирам, че не е в силата на оръжието, а в силата на гармежа на кремаклийките е резултата, който ще бъде чуд в Европа. И наистина резултата е чуд в Европа. Демократичната общественост надига глас да защити един народ, да защити човешкото и човечността. И това всъщност проправя пътя към свободата. Без този изключителен напън, последвалата война едва ли щеше да бъде толкова лесна. При представянето на каталога в анотацията използвате интересен термин луди глави, онези четници, които се включват тогава и се оплъчват на цяла една империя. Били ли са готови те да се изправят срещу една много мощна войска на Османската империя? Искам да използвам случая първо да ви подаря този каталог. Били ли са готови? Бил е готов духа им. Няма как да си готов да се изправиш срещу една огромна империя. С наличното въоръжение, с наличното обучение, което са имали хората, които участват в въстанието, те са били наясно, че това е загубена кауза, като от гледна точка на това дали ще спечелят въстанието, но са имали яснота какво ще последва. А щеше ли да го има освобождението, ако го нямаше Априлското въстание? Едва ли толкова бързо. Дни преди важната историческа дата в музея вече сте готови. Започнахте подготовката с едни тематични турове и обиколки. Така е. Разкажете ни какво могат посетителите сега да видят в Националния военно-исторически музей. Могат да видят почти голяма част от това, което има в каталога, което една немалка част е в постоянната експозиция на музея, но специално за сега, за тази годишнина, ние подаряваме на всеки един дошъл и закупил си билет в музея безплатни тематични турове, които разказват профилирания за различните групи, които идват при нас, разказват историята на Априлското въстание, прочетена през онова, което ние сме съхранили за нея и през онова, което през така колективния разказ и през неговите грешки, през онова, което в годините е станало известно на историците. Така че надявам се, че ще бъде любопитно на различни възрастови групи онова, което ще научат в тези кратки турове. Те са на всеки кръгъл час. Превръща ли си в семейно занимание? Какво показва опитът до момента? Идват ли семейства с децата си? Нашия музей има щастието да бъде музей, който е посещаван от младите хора и то предимно млади семейства с малки деца. Те са нашите постоянни посетители и не напразно много от нашите програми са ориентирани именно към тази млада семейна публика. Индивидуалните посетители при нас са преобладаващите и с това сме много горди, защото усилията да доведеш индивидуалния посетител, а не автобуса с 30 човека, е доста по-голямо. Трудно и отговорно е сигурно да се обясни на едно дете в крехка възраст какво е хайдутин. Как им обяснявате вие за подвизите на Панайот Волов, на Георги Бенковски, на Раковски, на Левски?
тези четиримата не влизат в така съдържателното поле много на Хайдутин, но да, на борци за национална свобода. Аз смятам, че българските деца са изключително интелигентни, научаващи много неща от много малки. Не е труден разказа, не е трудно обяснението. Аз смятам, че децата днес са много различни от онова, което са били дори нашите деца. Но мисля, че разговорът с тях е много лесен. Има ли дълг и историческата научна общност, но и цялото общество да разкаже пък за онези, които са останали малко страни в сянката на историческите събития, а са взели участие в тях? Аз смятам, че българската историческа наука, особено в последните години и с откриването и влизането в научно обращение на много нови документи, прави непрекъснато, допълва онзи голям разказ за нашата история. И смятам, че тя не е длъжник на тази тема. Напротив, в последните години изключително сериозно тази тема се дообогати. Това е добре. Доцент Пенкова, наскоро предприехте едно смело действие, казвам го не случайно, не отворихте вратите на музея на връх 3 март. Обяснете на зрителите защо го направихте. Защото ето Априлското въстание, чиято годишнина отбелязваме днес, ако не беше цялата солидарност на света по отношение на онова, на жестокостите, на потушаването, на действията, които се случваха в България, се признат факт е, че пътя към свободата щеше да бъде труден. Ние музеите възпитаваме в ценности и ако в тези ценности, в които ние твърдим и декларираме, че възпитаваме, липсва уважението към основната ценност, човешкия живот и човечността, ни като хора, като общество, аз смятам, че тогава не си вършим работата. Как беше възприят обаче този знак на солидарност и съпричастност към случващото се в Украина? Разбира се, по различен начин, от различни групи хора. Беше политизиран в нашата действие, нямаше никаква политика. Ние сме институция, която не се занимава с политика, с история, с памет и с възпитание в ценности. Да, но всичко това, което се случва в Украина в момента, отваря един много по-голям дебат за съдбата на паметниците, които все още така България е. Пази част от един период, който така ли иначе е минал дори през конституционно решение и той има епитет за това какъв е той. Трябва ли според вас да има по-голям обществен дебат за това какво да се случи и с паметниците, и с част от датите, които определяме в момента като национални празници? Аз мисля, че по-скоро в българското публично пространство няма информация за подобни дебати, но те стартираха в Европа и в света почти непосредствено след войната, защото цели музеи бяха разрушени. Огромни по значимост културни паметници вече не са част от историята. И всички големи международни музейни организации, Международния съвет на музеите ИКОМ и Европейската музейна мрежа НЕМО, всички издигнаха глас, имат различни инициативи, в които много от музеите, дори в България, са съпричастни, защото ние сме членове на тези организации. Благодаря ви. Вярвам, че днес подобаващо ще посрещнете историческата дата. В 16 часа този каталог ще бъде представен в сградата на Националния военно-исторически музей.